Ей, България, демонстрация на безнаказаност, дрифтове и гонки в центъра на София. Ние продължаваме тема, която започнахме вчера с едни кадри на луксозен червен автомобил, който прави дрифтове на жълтите павета в идеалния център на София, зона с уж 24-часово видеонаблюдение. Показахме с шестиците маневрите на водач, който се оказа същия водач преди година едва не убил хора, спрели да снимат навътре, на 10 метра навътре в пътя край Царево. Георги Фиков се казва водача. Доколкото разбрахме, автомобилът се водил на името на баба му. 4-6 е регистрационния номер. Иначе твърдението на водача е, че той е изпуснал волана и днес щял да ходи в КАТ сам да си дава книжката. С това твърдение, че е изпуснал волана, създава впечатление, че става дума за епизод, за единичен случай. Ние по-късно намерихме едно много дебело досие на самоизобличителни клипчета, които тази групичка, защото не е само Фиков и други състезателите, на различни места в София. Ще ви покажем всички клипове. Това е колата, която се блъсна и размаза друг автомобил, онзи там в дъното обърнатия, където по чудо нямаше загинали, защото наистина бяха излезли от колата да снимат, да снимат залеза. Иначе трите момчета в колата нямаше да са, нямаше да са живи. Да чуем какво каза Георги Фиков вчера, потърсен от наш репортер, и после ще видите всичко, което открихме за някои негови приятели. Това е видеото, което накара полицията да се задейства и да потърси отговорност от 21-годишния Георги Фиков. Само пред нова той заяви, че осъзнава действията си. Аз сутре отивам да си връчвам книжката. Те ми писаха, просто изпуснах колата от контрол и те си ми съставиха акции. Аз си посетих и утре отивам да си предам книжката. Знаете ли колко ви е глобата? Представането му отишло от 7 Червеното Порше е предизвикало интерес и преди. То е снимано на абсолютно същото място, в абсолютно същата ситуация, въпреки твърденията на Георги. Има и други клипове. Не съм запознат. Бащата на Георги Фиков, който също се казва Георги, не видя проблем. Знаете ли за това, че той дрифти по този начин? Аз това не би го подарекал дрифти. А как? Просто му е изпуснал колата, може би. През август 2022 година Георги Фиков изпуска един от острите завоя между Царево и Ахтопол. Отново с Порше. Спортната кола се забива в паркиран автомобил, който в този момент за щастие бил празен. Източници от разследването разкриха за ново, че спортната кола по документи е била на бабата на Георги Фиков. А въпреки промените в наказателния кодекс, не всички казуси на пътя са изчистени, смятат юристите. Сега вътре в едното състезание, в едното преследване има един бял джип, той също ни направи впечатление. Ще го видите с обратен завой на кръстовището на булевард Черни връх и улица Сребърна, точно на светофара, където убиха Милен Цветков. Клипът е качен от профила на автора. Те сами си качват клиповете. После вчера ги изтриха, но ние ги бяхме свалили като запис. Следващ клип. Дрифт пред вратите на президентството. Същия джип с номер СВ-1249-ТР. Отново видеото е качено от профила на Боила Силан Сергеев Синдраков. Виждате и тези кадри. Пак изпуска волана. Отново клипче, на което групата, участваща в състезанията по улицата, се хвали с колите си, паркирани в центъра на София до църквата Света Неделя. Вижда се, че на една от колите се пише фиш от полицай, който попада в видеото. Явно това няма особено значение и за начина, който в последствие се шофира. Следващото е... Те са и професионално заснети от няколко камери и дрон. Автора си кара по улицата на София. Точна скорост не се вижда, но това ли е, колеги, клипа, за който говоря? Но става ясно, че скоростта тук не е притеснителна, но това е малко повече като реклама на автомобил. Да видим едно сборно видео от кадри с всички коли на групичката. Друга кола с номер 6666 като за отличник, какъвто е и номера на Поршето, което ви показахме вчера.
И сега това е центъра на София. Това е площад Славейков. Премина мъжа с детето, след което имахме... Обаче може ли със звук да го пуснем това? Тук имаме бъги с такава газ, че предницата се повдига. Това е в центъра на София. Още едно видео. Боила Силан Сергеев Синдраков е профила, акаунта. Тагнал е собственика на Поршето, което предизвика въпросната катастрофа до Царево. И явно става дума за гонка по околовръстното. Така изглежда това, което виждаме. И сега да ви кажа, че с нас се свърза човек, имам информация за човек, който едва не е бил пометен от белия джип на локалното на околовръстното с много висока скорост. Когато този човек се поинтересува в социалните мрежи, кой е водача, и ето обяснил е какво му се е случило. Преди минути, Порше и така нататък. Той пита и търси информация и изведнъж му отговаря ето този. Номер, ако искаш да ти кажа, да го подадеш за жалба в четвърто мишок с твоя сматик 150 виждал ли си такава скорост. Но му предлага и номера, за да се подаде жалба в четвърто. И като го видяхме това нещо, си зададохме въпроса, възможно ли е да имаме СМРДЖИЕВ номер 2. Възможно ли е някой да е толкова самонаден, че да предлага контакт с четвърто, без да му пука? Възможно ли е да имат чадър тези момчета, карайки по този начин в зони с 24-часово видеонаблюдение, с претенция, че и КАТ имат камери, Столична община, не знам къде е, главен секретар, МВР, имат възможност да проследяват тези ситуации, докато се случват, а не когато се ги публикуват самите нарушители.